Добро утро! А, здравей! Мерси! Днес ще ловим с примамките от Twitch Fishing бокса, хора. Ай сега да това, какво се държа? Метър за по-големите късметли, няколко примамки, шизукота, фишове, блеснички, силикони с глави, клатушки и общо взето е това. Twitch Fishing Box съдържа неща, които са от дъното до повърхността, така че не може да облагате всички слоя. И стикерчета, разбира се. А, и късметче. От вода, щом не се боиш, пастър вие ще ловиш. Хайде да го видим дали това е така. Следва. До тук. И след това се върна. До тук последва, братле. Казвам ти честно. Фишовицата веднага е за кова. Последва воблера, хора. Обаче на фиша веднага зе. С първото хвърляне просто. Това ще е днеска играта. Охо, красавичка, красавичка. Здравейте, твичери! Охо, хубавелка. Чайте малко да намокрим ръкавичката. Спортно рибенце. Айде, тая изобщо няма да я бавиме, направо я връщаме във водата. Беше риво. С падането, брат, с падането. Сега видяхме тук да се обръщат риби, хора. На много тъпо място закачих. Точно тук, където ме удари рибата. Василий удари много голяма риба. Трофейка. Трофейка. Дръж я долу, момче. Охо, тази ще има и да чакаме, докато се умори, брат. Дръж. Хубаво. Ля-ля-ля-ля. Песятка. Браво, момче. Работи с аванса. Дай. Ля-ля-ля-ля-ля. Хилче. Давай, бас-басо! Тая от нашите! Дай! Дръж я да не скача. Браво, бе, момче! Ковнахме царицата на вира. Спокойно. Тя като не видиш, се оплаши и ще издай. Дръж, спокойно. Изпусни. Наша е. Добре се е забила. Аз ще клекна и ще чакам с кепа, брат. Само късто за сери. Кепа, чакай, ето така оттам. Знам. Това са бичмета. Нали пите това дали си го добиш рекорда. Спокойно. Дръж. Оуин. Хе, тази два пъти ми последва, момче. На какво ти ударя? На траутюнче ли? Белканката. Браво е. Батко, тая е... Капитал. 2 кила. Глей, какъв е тулуп. Котио, чай да освободим първо.
Но от старите тролтюнове са старите куки езери и това накарахме японците да сменят куките. Вижте какво се случва с оригиналните куки. А вече втората версия е с много по-здрави и яки куки. Японски тия са направо ги прави на менгеме. Да. Идеална. Огромна писятка. Здравейте, твичери! Тук що започнахме ударно риболова, затова станахме по-рано дън преди другите и заковахме две риби. Рибата на Васко беше трофейна, наистина брутална. Ако за първи път попадате на този канал, това е канал за риболов, екстремни приключения и куп други интересни неща. Влизане в тайни тунели, риболов на Сейшелите и още куп други интересни неща, така че не забравяйте да се абонирате. А вие, които вече сте се абонирали, пръснете един лайк, така да ни върви целият ден на трофейни риби. Отиваме да търсим още по-големи гиганти, така че останете с нас до края и не пропускайте нито една секунда от това видео. Може да има таен код, който може да спечелите воблер. Малко по-късно ще се срещнем с хората, които се грижат за реката и я зарибяват. И благодарение на вас ще дарим 400 лева. 200 лева са от примамките, които си продадох във Facebook и 200 лева са от ютубърската ми заплата за целия месец. Дарявам. Оп, Васко засече още една риба. Много ви благодаря, че ме подкрепяте и гледате видеята, така мога да правя такива добри дела и да зарибяваме реки. Ако искате да ме подкрепите, може да станете член на канала, натеснете бутона Стани член и ще разберете малко повече. Другия начин, по който може да подкрепите канала, е като си закупите шапки Twitch Fishing от сайта Twitch Fishing. Много се радвам, че това приключение ще го споделя с вас. Хайде, сега отиваме да ги ловим. Значи се там отстрани, ние ги търсим в дълбокото, а те са някъде друга. Как и аса видели, сега даже и захапа, брат. Кунчето, брат. Не е свиня, малка е. Малка е на трол тюна, братле. Ама е зех от много яко място. От много яко място ковна хрива, хора. Е така да не я тръскаме по камъните. Страхотно балканче, вижте какви яки червени точки. Айде, пускаме си рибенцето. 400 лева, хора, тука ще отидат в реката. Няма ги мятам са. Кво става? Колкото час? Има колело. 700. Си впечатил сега ли, бе? А не, бе, чисто нови за чисто нови пастърви. 200. Да, бе, така бе, изтървах и аз. Тази от това няма и куцина. Чак, ей, тук колко риби има, човек. Не, бе, не, видеха ни. Знаеш, какви са големи? Не, кефали се, защото тук идва топла вода. Интересно, не, те ни видеха, тия тук са много хитри. Папа Строн. Не, бе, клена са, клена, виж какви са им черни. Гледай, тук са хиляди човек. Майко, колко кленчаци. Знам как. Костур, човек. Майко, мила, ще я щупи. Я снимай. Батко, това легна като соме, нали имаш телефон? Хора, хванахме риба на някаква японска въдица, мега лека за пеперуди, която е за риби по 23 см. Рибата е огромна и изобщо не знам как ще я хванеме. Най-вероятно ще трябва да извадим от вира, или по-точно ако извадим от вира, щупи. Виждате въдицата каква парабола е направи. Е така каза да не става люската. Чакай, дай! Не, тръгна от вира, братле. Дай. Леле. Чай, стой. Стой, трябва първо това. Я дай това, бе. Дай кепа. Тук работата е на директен телескоп, пичове, и тръгнали да бяга, ето както тръгна сега. Трябва да гоним рибата. Ева ти кефа е с тази въдичка, врото. Трябва да ги засичаш повече. Е дай, аз нищо не управлявам, разбираш. Тя къде отиде рибата, аз само месец. Там е. Не мога да ти я напъна, вратле. Това седи. Тая въдица е седено си закачил сом, братле, лега да се ръце и не мога го мръдна. Давай, бат Васко, ти си, че ако иде във вира, трябва да се отдава след нея. Ходи я гребня. Човек, как да я гребна, тя бяга от мене. Глей, аз съм напънал, глей колко съм напънал, на максимум. Топни кепа отдолу, бе, не ловиш пеперуди. Топни кепа и чакай. Мале. Тръгва. Оп. Леле. Да? Добре, че е малка. Е, какво е малка? Тя е 40-ка. Айде са.
Бой буре, бой буре. Я съм на лоса пеперуни, бе. Е, ти не е макарал тия примера, бе, братле. Ще я гони, бе. Сега некъде ще я стиг. Майк, представете си хора, ако с тая танкара, това е направено. Оп, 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 е така се чупи въдицата. Абе, се си мисля, че душела ще я спре, бе. Ара, бе, бат, Васко, една пастърва не мога плаш. Викаш, винетка ще ни трябва за тази пастър. Майко мила, престай си това, ако е някаква 60-ка, директно чупи тоягата. Знаеш какво прави един японец с такава? Като му удари голема, директно фърля въдицата и тича след въдицата. Айде зад камъка и си мисли, че е недосегаем. Давай, давай, топни кепа. Топни. Айде! Юш, юш! Бат, бисере! Дей по какви японски методи лова с пръчка за пеперуди. Леко, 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 много се отгънава, брат, то гледай въй. Добре, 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 айде, хой, хой. Е, тя няма да се измори до утре, бе, брат. Какво да направя? Кепния! Айде тия кепния, ела, сега ще я държа. Нема, нема. Ела е кеп. Ела, ела, спи зад нея, айде. Айде, само приткажа, ти си, ти си. Леко, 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 леко. Пусти, пусти! Що пикнава, брат? Скъсали си? Да. Не трябваше да пипаш линията. Еми първата риба на тенкарата и... Скъси! Скъси! Много финно нещо е това. Лошо, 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 гошо. Диска барни да видиш. Тенкара! Японски телескоп за пастъра. Идеалният размер за тенкара. Чакай, чакай. Тая вече мога, имам някакъв контрол над нея. Уш! Забихме втора риба на тенкарата. За щастие, този път е доста по... Иха, гледай тая малката какво прави, брат. Това е американче, брато. Това е педарка, бе. Дръж то. Е, виж педарка, гледай какво прави пед... Не дръж така на упънато направо. Педарка, представи си уна, къде не беше педарка, какво прави. Е, така се прави, all in. Да, да, да. Е, така. А не като те, бе. Ау, как се е ковнавал машкар тинейджер, ама гледай какъв е спортен и готин, бе. Чая се штрак. Първата ми рибка на тенкара, хора, его е това спортно машкарче. Извадихме го доста добре. Въдицата е правена за, точно за такива риби. Макс. Защото она е Макс, да. Иначе уния големите направо беше приключение. Може би ще тя тичам още 2 км по реката с нея. Айде да го връщаме това машкарче. 12 кила? Да. Американка? Не бе, тия, какво ти казвам, бърерите там, къде ги не се произвеждат, къде ги ми казвам. Да, американките, американски, 12 кила, да, да, мерена. Червено месо мерено, 12 да. Кила. Майко мил. Удари, ама се откачи. Пак то път е за ковах, брат. То път е за ковах и ами удар. О, голема е. Не, не мога прецена, ама голема е, брат. Ааа, не, не, леле, батко, това ще чупи въйцата. Не е толкова голямо, обаче се усеща мега на въйцата. Клува ли е? Не мога не мога ти я дигна, момче, не мога ти я дигна. Не, тръгна на там, ма американче. О, голяма е, да. Голяма ли е? Да. О, хубава, хубава американка. Вземи въйцата, аз ще хова да е кеп. Ама, да, нали да знаеш, че трябва да тичаш поне. Тичам. Тичай поне. Канка е, ма е голяма, леле, каква е хубава. Оп, ин, ин, ин. All in, baby. Леле, какво красиво американче, човек. Ох, каква е красавица. Тенкара пауър. Ковна гигантска пастърва. Много хубава пастърва ударих. Много хубаво. Оо, не, не, не скачи, не скачи. Човека, който мина преди мен, е пропуснал точно е онова клонче и точно там удари. Така че не винаги, когато мина някой преди вас. Оха, оха. Не винаги, когато мина някой преди вас е. Ох, американка. Пляс, пляс педалите. О, тая ще я кепна. Тая ще я кепна. Я тестваме сега с магнита, е много по-лесно се носи кепа, както виждате имам кеп. Пишете ако искате да ловим още с тенкарата, пишете долу в коментарите. Уу, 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 уу.
Тук е много силно течението, хора, и рибата си е доста мощна. Не, мина зад кефа, оне, оплетеме в едни клони. Бат Васко се мъчи с тенкарата, няма кога ми помогне. Тук ще трябва сам да си асистирам. А рибата е все още много борбен. Много тлъста и яка. Ох, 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 колко е яшна тая. Браво, ин. Ин, ин, ин. С цопването и удари, хора. То удари на въртележка. Изи, изи гърл, изи гърл. Много красива и спортна рибка, злобна. Малка е, може би около 35 см, но пък се дърпаше доста яко. Вижте колко са дебели и яки тия риби. Ето и при мамката, на която удари, гледам да слагам Twitch Fishing Box-а и такива Shot Safety ни. 6 кинта са или 5.55, мисля, че е тая, мога ги видите на сайта, пък върши чудесна работа и са перфектни за начинаещи. Рибата е точно 40 см. Кепа може да си го ползвате като заживарник, това плаваш и е без пари, 36 кинта. Ще оставя линк долу в описанието да видите кепчето, е много полезно нещо. Така да връщаме това бебче, ще я пуснем тук, не там откъдето я хванахме, за да може ако има още някоя да не я изплаши. Айде, отивай си. Като му види сега, как ще реагира. Е, тук е такива места, плитко-плитко, и изведнъж, без вие да знаете, точно там има подмол. Точно по тези такива места трябва да търсите. Не изглеждате, че приема водата е една педия. Винаги около брега има някакви подмоли, в които държи риби. Е, така ми се е случвало. В е такъв терен гледате една педия вода. Мята ми там една педия, но има подмол и ми удари една към 3-4 кила. И стана е бати екшена, за съжаление, рибата ме победи. На втория брутален скок се откачи. Дори нямах реакция да пусна камерата, обаче беше голям екшен. Ау, леле! Вижте на ръката ти, на ръкавата ти. Това ли бе? Това не беше пастърва върху. Пастърва е, огромна американка. Ето, видиш ли? Да, бе, брат. Да, не, а какво е? Това е такова с мустаците риба, така се ходиш. Абе, с какви мустаци, бе, брат. Ти върли си, пастърва чист. Точно преди малко имах удар на силикона. Ето е там. Сега се надявам да хвана нещо голямо. Дано издрънчи, дано е успех. Пожелайте ми успех. Тук 100% държи огромни риби. Надявам се да успеем да хванем поне една от тях, за да ви ги покажем. А, така път ме удари пастървата, че ми върна пръста в макарата, още ме боли. Някакво огромно добиче беше, то ми смаза пръста с макарата. Е така правих, като ме удари, направо ми вкара пръста в това. Дано повтори. Направо ми избуши кочината това. Те не можах да отреагирам на този удар. При удара и с аванс. Това е риба над 2-3 кила. Този път я закова, хора, обаче не е това чудовище, дето ми щупи пръст. Бейби американче. Ковна го, обаче изобщо не е... Не е това, което ми изпружи ръката. Как се е хванало, жилата са безкомпромисни. Това е блесна с волфрамово топче. Само че я върна е тук, за да не плаши другите от вира. Откачи се. Хубава риба и се откачи. Удари на края на вира, обаче с 300 тръгна към мене и просто макарата ми не сработи. Може би ако бях с бърза макара, ще успея да убера това хвалото и стреля с 300 и не смогнах да набера. Плюс това натиснах и камерата и се откачи, беше хубава риба. Може би пак не беше трофейна, но беше около 40 см пак като друга. Направи един джъмп, ама нищо. Продължаваме. Хубаво балканче. Откачи се. Не, тая беше малка така или иначе. От тъгълчето я дръпнах, а видим дали ще излезе още някоя. Тък му реших, че мястото не е перспективно, понеже никога не съм хващал риба и то взе, че ми удари. И от тук е доста дълбочко, да. Поред мен от тук беше пътя, но е паднало голямо дърво. И ще влезем от тук са. Дано не пропадна много. Надявам се да няма някакви тресавища. Ами твърда е почвата. Вира е дълбок. Да, тук е ударила рибата, защото е било на дълбокото.
Хванах я. Хора, огромна е. Огромна е. Бидонът стана страшно. Бидон, тая огромна. Тая огромна. Чегъртах, тука чегъртах. Чегъртах и най-накрая я заковах. Удари под дървото с първото падане на белия фиш. Огромна риба е тука, може да я видите. До нея има още една по-голяма. До нея има още една по-голяма, хора, е тука беше. Ето ги двете. Две са. Едната е по-голяма. Не знам дали виждате, до нея е по-голямата. Ето я тука е едната и е там е по-голямата до нея. Майко мила, какви тупалки. Подивя. Кепа. Контролте. Ева. Това с тенкарата в това течение щеше да е голямо приключение. А така, така. Майко мила. Сама влезна без да иска. Хора. Какво животно. А другата, дето плуваше до нея, беше още по-голяма. OMG. Чайте да я премерим. Та е 50-ка. Ало, Комарицио. Пишак, имаш една минута само да ми обясниш. Не, брат, тук още фарах една 50-ка пастърва и трябва да се снимам. Да имам грам минута за тебе. Аре, ама ще влезеш в клипа. Аре, поздрави в Англия и да гледат момчетата Twitch Fishing. Аре, момче, майко мило е бати топалката. Ай. Чао. Ето сега ще ви покажа какъв тиранозавър е това. А другата беше още по-голяма. Другата беше поне с 10 см по-голяма от този звяр. Не трябва да се държи рибата над 10 секунди извън водата, защото им почва да й се увреждат хрилета. Така че вземете си някакъв кеп, било този плуващия е много удобен и дръжте рибите във водата. Дигате, правите една снимка, слагате я обратно. След това, ако не ви харесва снимката, пак така, но държите рибата във водата. Това е много важно, защото може да умре. Много странно, не знам дали се видя на камерата, как до нея седеше една така, още по-огромна балканка. Явно се си чифтил, но това е бил мъшкаря. Видя го кристално, с тая леща се вижда мега добре. На Василий Леща също е добра и неговите очила са на Savage Gear. Той пък видял на американка, където беше 3-4 кила и буквално ни беше в краката. Аз я подминах, но той я видя, така че очилата са задължителен аксесуар и най-малкото да ви пазят от куки. Освен че виждате рибите и правите повече бройки риби, ви пазят и от куки, така че очилата задължително. Тие сравнително са ефтини, горе-долу цена, качество са добре, 49 кинта. На често ловените риби, ето тези джуки са скъсани. Това си е дива риба, може би е хващана един-два пъти, ако изобщо е хващана. Предпочитам да ходя на такива места, където няма много хора и може да хвана една риба, но да е качествена, отколкото нали, да се бутам и да хвана 10, но на такова място, дето има много хора. Просто уникално създание. Виждате, когато рибите се пазят, какви размери достигат. Как човек да не даде пари за това начинание и на момчетата, които полагат мега труд за да опазят тези риби, освен че ги зарибяват. Надявам се и тази година зарибяването да е успешно и да опазят тези гиганти до година да станат по 60-70-80 см риби. Растат мега бързо. Единственият шанс беше да ми скъсна, но това няма как да се случи, защото съм с мега подготвен, защото съм дошъл за още по-огромни риби. Да видим мъшкара дали се е ядосал и дали ще... Удари мъшки! На първото хвърляне на мъшки! Отида някъде другаде, ще помятам и след това пак се върна тук, защото сигурно тук ще удари мъшки. Веднага излезна и удари, аз въобще не очаквах. Панах да, на това място, който се чисти там. Ама сега я държиш ли? Държи я в момента, братле, тя не мога да избяга. Ама не мога и да я кепнеш. Ама не мога и да я пуснеш, не знам какво да направя. Да. Еми, дръж я, мори я, брат. Не мога да ти помогна, аз съм доста надалеч. Знам. Ама ти си в началото на моста ли, бе? Да, бе, преди моста там на последен ти фанат който. Да, еми, мория. Ще се измори. Аре, момче.
Леле, най-голямата, която съм виждал. Най-голямата, която съм виждал. Леле. Това е огромна риба. Най-голямата, която съм виждал, хора. Само ако ме усетиш, ще стане страшно. Майко мила, какъв парцал. Това не мога да разбера, американка или балканка е, обаче течението е много силно, дори не мога да сложа кеп. Но рибата изобщо не е уморена, то всъщност... Оп. Леле, балканец! Балканец огромен! Мога да затегна авансите, тая риба е като сом човек. Въобще не дава да я дигнеш. Майко, колко е красиво! Айде, тръгна. Точно на границата, бързо, бавно. Това винаги го търсете. Така фанах и трофейния си клен. Границата бързо, бавно се търси, хора. И мятате точно на нея. И там винаги дебна риба. Майко мила, каква риба! Няма се умори това. Няма се даде толкова лесно без бой. Това е риба 60 см. 60 см риба, аз си я видях като скочи да носам това на удар. Оне, да тръгне да скача, топите върха на въдицата във водата. Във водата и така се борите с големи риби. По-добре аванса да ви е отхлабен, отколкото да направи някаква поразия, я да скъса, я нещо да претърка в камък. По-добре е отхлабено аваншче. Ето я мина зад мен. Е тук на тихото ще се пробвам да я прекарам, защото в бързата вода, когато става дълбоко, хора тук. Оп. Ето тук ще дойде. Тук ми е над макарит. О, не. Е, това не бива да става. Тръгна към дървото, трябва да я върна от към дървото. Майко мило, какъв пращок! ОМГ! Леле. Идва. Нищо общо с предишната. Какво се случва тук, бе, хора? Тръгна нагоре по течението. Дано тоя ръни е последния. Наистина, какво случва? Не, там спирам, тука не. Оп, търси бомбоубежище в това, не е там. Не е в клоните, е тук, ако се наложи, трябва да се приложи малко сила. Да не отиде в клоните. Само да не види кепа, Ей, видя го! Айде. Майко мила, Василий в момента се бори с тенкарата с 35-та и не мога да изкара вече половин час. Не, това е... Майко мила, това е... Леле. Няма спирачка. Оп, стоп. Съвсем леко допирате пръста. Може да се е закачила леко, само за устната, така че... Няма да си правим експеримент, искам да видя това чудовище, да ви го покажа. То да глътне въздух, ма това не е шаран да гълта въздух. Леле, майко мил, оп, само като не видя и полудя. Хайде отново! Ей се, едно се бора да се изшелите с туна, не е истина, хора, какво се случва тук. Дай. Леле. Айде бе, предай се. За големи риби просто трябва да имате търпение. Ако я напънете, може това да ви е последното. Или ще се скъса джуката, ако е захапана за джуката. Или ще се откачи, или ще изправи куката, или ще скъса. Просто трябва да си я уморите. Ето пак. Майко мила, какво прасе. Леле, това в килограми силно е 2 кила. Оп, ела. Леко. Ела, приятелче. Мале. Накосам. Приятелче. Леле. Хора, тук е много дълбоко. Трябва внимавам да не пропадна в някоя яма. Оп, пусна някакви мехурчета. Леле, добре, какво случва? Предишната я сборих за 30 секунди. Това животно още не мога да го пребора. Айде сега хвана течението, е това, което не иска да става, затова искам да я държа тука, защото иначе течението ми помага много.
Представете си, ако бях с някаква лайтова въдичка, какво се случва. Мисията невъзможна, има да си играеме тука, колко Василий с неговата. Ох, ле-ле-ле-ле, коте, ела. Готова. Мисля, че вече е готова. Не бе! Епична битка. Пишете долу в коментарите, искате ли това да е отделен клип, защото май няма да се пребориме за 10 минути с тази риба. Оп, тука стана дълбоко. Пак взе течението. Бръдни се от течението, бе. Не, тая трябва да я хванеме, хора. Мисля, не може да не я хванеме и да я видим. Искам да видя с какво се боря толкова време. Да, както ви казах, закачила се за устната страничната и това не е никак добре. Всяко едно рязко тръскане може да ми коства рибата. Или напъване в случая. Влезне там, се назови с кислород и пак ще тръгне. Добре бе, хора, колко кила е това, че не мога да го боря. Наистина има мега сила. Оп, готова е. Готова друг път. Ай, стига бе. Ай, кафявото ти чудовище на точки. Оп, предай се. Вътре. Точно заради това капаче, малко да я бях напънал, къса се капачето и рибата се обезобразява и си заминава. Огромното ловище. Ето го това капаче. Вижте къде се е качила, точно за капачето. Опс, ела. Това е 2 кила, хора, не е истина просто. Това е 2 кила, тя е горе-долу колкото кепа, отива на... Значи мога да не е много по-дълга от другата, обаче пък е много по-дебела. OMG, това няма да виждате. Тая си е трофейка. На купата обаче тежи като 2 литър с манигас. Бутъл шите тая риба, 10 минути е клипа, 10 минути се бориме с нея. Еви го свинчо, е това ни отне 10 минути як бой. Добре, че проявих търпение и я изчаках. Бау. Пщакваме и една снимка, хай сега да я снимаме и да я пускаме. Просто има брутални цветове тази риба, хора. Брутални цветове. Айде, баща. Айде, пускаме. Отивам към Бадви Васко, че ме чака в колата. Това нещо се е предал. Не изяждайте мечтите си и изчупете я тази камбанария. Е, тая риба трябва да щупите камбанарията направо. Ако щупите камбанарията и вие ще хванете такава. И скоците ги няма на видеото, защото си помислих, че камерата не е снимала, тя е снимала 9 минути. Та дори ненормалните два скока съм изпуснал, хванал съм само удара и как натискам. Много хитра риба, хора, е тая риба е чупила въдица на републиканския по муха. Брутална риба, втора среща за 2 години и 2 на 0 за нея. Сега ще удари чак сигурно до година и то при идеални условия, при мътност на водата, при налягане, барометъра, чай поне да видим барометъра. Миналия път като удари пак беше мътна водата, ето какво показва барометъра. 991, 851, рязка помляна и покачване. Тук вече няма какво да търсим, боднахме глигана, жестока риба. Значи тоя шаран от миналия път, ако го гледахте как ми напъна, дето му остана само люспата при мене, това напъваше 3 пъти повече. Брутални два скока и при втория скок беше мега мощен. Това е седно, хвърлите 7 кила гюле със всичка сила и въйцата го спре. Много затегнат аван, за да изкарам да я вкарам другата в кепа. Аматьорска грешка и която ми коства трофейната риба за годината. Again! Ай! Ле-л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 е
Балканка. Балканка, Балканка, но голямата американка ми скъса, за съжаление. Аре, идва. Нямате бала изобщо те. Такива вече имам три. Оп, готово. Хубав мъжки. Хубав мъжки, 50 см. Поредния.
Той не разбрах какво му се случи, толкова бързо го гребна. Мисля, че ще го бава, ама не е познал. То ми е третия такъв за деня. Всичките на бял фиш. Издебнал го в нищото хора. В най-откритата част в бързите излезна той. Красавец. Стилно е 50 Санта Рива, смута го за 40 секунди. Оная женска въобще не можа да я мръдна 10 минути. То много бързо излезе, но все още ме е яд за огромната американка. Дори я хвана 10 такива, пак няма да направя една като оная. Точно за нея бях тръгнал, за нея се бях подготвил. Ако може би, ако не бях хванал тази 2-килограмовата балканка преди това и не си бях затегнал аванса на Макс, за да я издърпам накрая вече като се умори, ако ми беше ударил след това, ще аз съм подготвен и в момента щяхме да държиме риба 7-8 кила. До година евентуално или след една година пак среща с монстъра. То монстър е разплакал сигурно десетки хора. Айде, пак се видим. Не изяждайте мечтите си. Хора, телефона ми падна във водата. Някъде тук цопна, трябва да изчакам да... А, ето. Ужас, ужас. Жена им извънна, тръгнах да й дигам и телефона ми падна във водата и се дисконектна. А, тя още звъни. Ало. И нищо, изпуснах си телефона във водата, като ми звънна. Сега чаках до тинята да се размие, за да си го намеря. Ти за това ли роли, рови? Да, го загледах. Е, па той е чисто нов, бе, ти мога да си го виж. Аз го се качих на първия ден на трибула ми. На първия ден на трибула ми го... Нещо, че ти е работа. Ще черпим нещо, върно. Не, бе, не, това е едно гумено черенче. А ти към може кърв, да? Май стих за към върша, ма. Е, го загледах и към. Май, е право мръхата го закачих. Ай, си го взели, бе. На първия риболов го закачих на едно дърво и викам, чакай да дръпна няколко пъти. Дръпнах и на това стана с къса корда. Закарах после половин час да го търсим. Да. Е, късмет. Я да го видя. Колко е седел? Един месец? Е, малко повече. Да, то беше нещо. Преседела е това. Преседела е коронавирус. На скришно място. Преди тук, нали уж. Ма ти сменявал ли си куките? Не съм. Е, това оригиналните ли са? Първия риболов, аз още имам кутишката вкъща. Да. Да спомня, ще ми стане. Браво, бе, не съди ръждя се ли ева? Супер. Е, много ме яд за тази риба. Другия път. Какво друг път? Я преди две години пак ми удряма. Тогава бех с 0.26 и затова ми скъса. Този път заради затегната аванс. Тя не ми ще удря всеки ден. Това упражнение го дават на спецчастите хора. Ходене в река срещу течението. Няма по-изморително нещо от това. И е бати тренировката. Като извървите така 3-4 км и отслабвате с 5 кг. А както знаете, на мене ми беше необходимо, ако не видяхте как щупих дървен мост, вижте предишното видео. Отивам да видя Васко и да обядваме, а то вече стана 4 часа, къп обяд не е ясно. Излязахме на сушата. Ровихме 3 часа хора, изгубих си телефона. Huawei P40 Pro е некъде в реката, търсихме половин час, намерихме нож, плочки и какво ли не намерихме в реката, но не и телефона. А на него имаше хубави снимки и хубави кадри с пастъри. Добре, че снимах и с GoPro-то, та поне него не загубих. Е, това беше епик фейл. Тъпо. Много тъпо. Щеш се вържиш часовника, ако е тук? Не. Да, бе, не е в колата явно. Долу е едно обратнение, но то обиколихме 3 пъти, 4 пъти това вид. Да. Не се едношите, момчета, живота пред вас. Ще хванете и по-големи... Телефони. Съмовия и много и малко и големи мънички. Викаш да не се едношам. Само за телефон, защото трябва да си бръкнеш от джоба, ако идеш купиш друг. Ти без фест ще го обдейтваш. Само поне женоти няма да си сърди. Това си малък екземпляр. Това да ти покажа шаран 26 кила и 400. Имаш 26 кила шаран. И 400. 26 кила и 400. Да, на снимка, сега ще го покажа фана преди 12 години. Е, сега ще имаме шаран 26 кила и 400, поне да ми мине. Е, и това е хора. Изгубих телефон за 2 бона. Ако станете 2000 члена, мога си купа нов. 2000, да, не. 1000 члена, ако натиснете 1000 човека с бутона стани член, мога си купа нов. Тъпичко. И да си купим лекарство за пневмония, защото ни премръзнахме.
Не, обръщахме клони, какво ли не? Единственото ценно, което беше, намерихме е той нощи. Е, вас и жестоката града. Минус две бимберици. Да, ео, сега снимах. Селфита, мелфита, мале, представиш си, я бех фанал на 8 кг-овата и да бех си изгубил телефона и само там бех снимките. Я? Верно е дверо. Гледай къв. Паси, дверо. Свинят. Имаше само, а я за куфара, ако ще вика на мразиш. Не макет си, не ревай. Е, не, ти на мразиш човек, мразлива риба. Имаше само по две люстки и към опашката от тук, гол. А, гол. Ма къде го фана? На нашия извир. На топка ли хляб? Поред се издържа, има, има такъв ми като фален гума с джанта дига. Да, гума с джанта. Да. Е това не е лайт. И горе, нали къде минава къде малечката бара, насред тринец. Да. Штрак. Рап нюс. Рап нюс. Огромен. И като направиш една крачка назад е твой. Мога да си дърпаш кола. Як такъм. Ей, това е хора. Не забравяйте да се абонирате за канала и да ударите един лайк за телефон. Ако някой го намери, може да ми го върне и да пише. Ай! Хора, тук що се прибрах, Василий даде гениалната идея да се търси телефона по тъмно и да звъниме. Телефона вече е престоял 6 часа под вода. Говорих с Милен и Илян, мои приятели, които живеят близо до реката. Отидоха да го търсят момчетата в 10:30 вечерта на пълна тъмница, звъняли са и са видяли телефона, хора в водата е бил паднал и са го видяли как свети в тъмното, така че идеята е сработила. Ела на момчетата, спестиха ми едни 2000 лева за телефон, така че ще гледате клипове с добро качество. В момента може и да не е толкова добро, но утре ще ми пратят телефона. Ела Миленски, ела Елиански. Оправихте ви вечерта, иначе беше много тегаво положението. Направо не е истина. Страхотно приключение, страхотен клип. Айде, чао и до скоро, твичери. Много поздрави. Ще видим какво ще ги черпа момчетата. Дайте идея отдолу в коментарите какво да ги почерпа. Айде!